За бранша птицевъдство, надявам се, с оптимизъм ще си говорим с господин Иван Ангелов, който е при мен в студиото. Здравейте, господин Ангелов. Здравейте, с оптимизъм, естествено. Нали? Да. Да ви попитам, оптимистично ли сте настроени така като бранш за новия програмен период, който стартира през тази година? Винаги трябва да се подхожи към едно нещо с оптимизъм. Всички колеги, които са от дълъг период от време, знаят, че има и пикови, има и спадове. Така че ние сме длъжни да ги приемаме и да се справяме с тях. Кои са най-големите предизвикателства, които предстоят от тук нататък до края на програмния период 2027 за вас? И като птицевът, и като представител на бранша? За голямо съжаление, в тези години, 2021-2022, когато трябваше да се дискутират всички тия въпроси, имаше постоянна смяна на министрите на земеделието. И аз мисля, че това не беше в полза, както и на парламента, на земеделската комисия. И мисля, че всичките предложения, които все още не са на 100% потвърдени, има какво се говори по тях и какво да се желае в повече. Какво искате? Какво желаете в повече за вашия бранш? Ами, необяснимо е в период на голяма инфлация, която се вижда от средата и лято на 2021 година, да намаляваме грандовите схеми. От 1,5 милиона на 750 хиляди. Това е просто... предполагам, че ще загубят интерес голяма част от инвеститорите. Тук говорим за интервенциите в стратегическия план, да. Като процент субсидия имате предвид. Тоест намалява се. Да, точно така. Намалява се грандовата схема, тоест обема на парите. Другото, което е, повече от 20 години дискутираме с всички правителства през тези три периода, които са САПАРТ, след това 2007-2014, след това до 2022 година периодите, че това е нецелесъобразно, неползотворно, недългосрочно да се раздават субсидиите на калпак. Какво имам предвид? Толкова години не може да се направи райониране. Няма как да се сравняват инвестициите в планински и високопланински региони, в необлагодетелствени региони с инвестиции в полето. В Пловдив, Пазарджик, Бургас, Шумен, Търговище. Изборявам просто произволни области. Няма как да сравним инвестицията в една област Смолян, в една област или община като Пещера, Батак, в Троян, където строителството е много по-трудно, много по-скъпо. А също така, нали, политиците говорят 20 години или особено последните 10-12 години за демографски срив. Как ще задържим хората в тези необлагодетелствени райони, в тия планински региони? Те, за голямо съжаление, темповете на обезлюдяването е страшно. И липсата на работна ръка съответно. Да, и да... Аз мисля, че е пак нецелесъобразно концентрацията на огромен брой хора в Пловдив, в София, в Варна, в Бургас. Кажете ми конкретно за вашата птицеферма, какви европейски инвестиции сте направили? Въобще имаше ли трънлив път, докато стигнете до тях? Както знаете, не само от мен, а от други животновъди, основен проблем е при тези инвестиции дългия период на одобряване на проекти. Той продължава година и два, година и половина, че две години има проекти, които продължават тяхното одобряване. Това е първи въпрос, който така или иначе всички правителства до сега не можаха да го решат. Аз лично в последните две години съм направил два проекта. Единия по мярка 4.2 за преработка. Единия по мярка 5.1 за биосигурност. И двата са успешно изпълнени. И към момента по последния програмен период, по 4.1, където инвестиция е извършена и в момента готвя документите, подписал съм договор и готвя документите за подаване, за възстановяване на субсидията. А вие казахте, че в новия програмен период по-малки инвестиции ще може да правите и това ще откаже ваши колеги и вас самите. Ами да, не знам доколко редно да се говори за пари в студиото, но... Последната година, 2021-2022 година, инвестициите в строителство и в съоръжение
повече от 50%. А кажете ми, помощта във връзка с войната в Украйна, беше ли добра подкрепа за вашия бранш? Всички браншови, предполагам, и особено нашия бранш, доволни и сме благодарни това, което направих дори в служебното правителство. Като служебно правителство реагираха и с експедитивно съдействие и беше много навременна помощта. Тъй като периода юни-юли 21 с повдигането на енергоресурсите, на суровините за производство, до август 22 беха много критични месеца. Това беха повече от 12 месеца критични. Тъй като производствените цени и продажните цени имаха огромна разлика. Тоест продажните цени не покриваха нашите производствени цени. Към момента каква е цената на яйцата? По момента, нали, за голямо съжаление, виждам, че в определени медии има съпрокрава мнението, че идва спекулация на пазара. Няма спекулация на пазара, това трябва да бъде разбрано. Всичко това е съвсем естествено, което се случва. Имаше в Европейския съюз като цяло намаляване на производството, т.е. в проценти не мога да кажа колко, но той клони около 10% в производствени мощности поради високите енергоресурси и суровини за производство. И това съвсем естествено донесе до дефицит. Да. Отделно след това имаме и друг проблем с епизотичната обстановка. Много страни, включително и България, сме засегнати от инфлуенцията по птиците, ликвидиране на десетки милиони птици през 22-а година, което за голямо съжаление продължава и тая година. И това е естествен резултат. Повишаването на... Да, повишаване на цените, тъй като няма достатъчно предлагане на пазара. За България това важи ли? България все още от... Ние имаме традиции много в производство на яйца и продължаваме да сме нетен износител. Все още ние, като страна членка на Европейския съюз, не сме вносител, за разлика от други браншове. Други притеснения, които имаме, е, че всъщност ние като производители нямаме възможност да предлагаме нашата стока в собствени супермаркети. Ние трябва да стигнем до пазара чрез супермаркетите и искам да уверя клиентите, че това, което виждат на табела, не е производствената цена, т.е. цената, която ние предлагаме на търговците. Колко по-висока е в търговската? В тази цена, която формира всеки един супермаркет, има собствени разходи, които начисляват, имат собствена печалба, която начисляват и трябва да знае производителя, че и 20% ДДС са тук. За сравнение искам да кажа, страна като Швейцария, където съм износител, данък добавената стойност върху яйцата не е 20%, а е 2,5%. В богатата Швейцария. В страни като Холандия, като Германия, Австрия варира между 5 и 7%. Мисля, че има достатъчно какво да се замислят българските политици и това, което се очакваше и когато се намали ДДС на хляба, мисля, че не се случи, а цените, ние имаме най-ниския хляб, който едем, предполагам, в целия Европейски съюз. Добре, към една друга тема за държавната помощ за хуманно отглеждане. Там имате ли някакви смисъл противоречия, доволни ли сте? Ние като цяло в този период от 10 години, където получаваме хуманното държавната помощ за хуманно отглеждане, сме доволни. Но към момента се налага това да се актуализира. И затова сме в разговори с Министерството на земеделието и мисля, че ще стигнем до края резултат. Има ли така чуваемост от страна на Министерството? Да, мисля, че имаме добър диалог, но предсняваме често смяна на министрите, където, знаете, няма как да няма късане на връзката. Тъй като идва ново политическо ръководство, всеко има различни виждания. Да приключим оптимистично, както и започнахме. Да. Вашите очаквания, вашите пожелания към бранша? Ние сме длъжни като хора, които работим в България, останали сме в България, да гледаме позитивно. Да се опитваме и хората покрай нас да ги увличаме, да гледаме към позитивност. И искам да пожелая на срещата, на конференцията на Асоциация на земеделските производители успех.
Много ви благодаря. Искам да ви кажа, че се възхищавам на хора като вас. Поздравявам ви и ви желая успех. Благодаря ви.